в събота. И се надяваме, че и господин Ричардс тази вечер няма да повлияе с нищо на този двобой. Всичко е в ръцете на футболистите на Пламен Марков. Пожелавам им успех от все сърце в двобоя, който вече започна. Балъков търси напред и Вело Петков. Дигнат флаг на помощник съдята от далечната страна. Малдин Уилямс за засада. Левият ни бранител и Вело Петков, който се беше включил много умело в тази ситуация, остана зад отбраната на Андора. За този тим, който гостува днес, се твърди, че постоянно се брани в международните си срещи. Въпреки всичко, с сериозно самочувствие, младият наставник на гостите Давид Родриго вчера заяви: играли сме и пред повече публика, отколкото имате на вашия стадион. Ще опитаме по някакъв начин да ви изненадаме. Победа и пак победа, чувате възгласите на феновете тук. По-търпеливи ми изглеждате в сравнение с двобоя срещу Хърватия. Това е съвсем логично, защото предизвикателството миналата събота беше много голямо. Победата наистина е равна на голяма крачка напред към финалите в Португалия. Игра в нашата половина. Ето, че Андор опитва да ни покаже нещо от доброто качество на футбола, това, което очевидно отборът е успял да противопостави на Белгия, за да загуби много трудно с 0 на 1 и до със спорен гол преди 4 дни. Кустуро и се изпълнява. Трябва да реагира нашата отбрана. От главата на Георги Челиков топката беше изчистена, но чухме и сигнала на Кери Ричардс за нарушение на играч на гостите. Всичко е спокойно, можем да организираме своята атака към вратата на Колдо Алварес. Поредният пас на Балъков, този път към Мартин Петров. Добра намеса на Хули Фернандес, един от четиримата бранители в тима на гостите. Мартин Петров сега през средата на терена, където е Стинян Петров. Много бързо разтегнахме играта надясно. Гошко Пеев, Кишишев и Янкович и Чиликов очакват подаване. Центриране на Кишишев. Съмнение за игра с ръка на Роберто Алонсо Хонос, футболиста с номер 4. Не последва реакция на рефера Ричардс. И вече пренесохме играта в близост до наказателното поле на гостите. Янкович, Кишишев, Балъков. Отляво, където отново се включва и Вело Петков. Успява центриране и Вело. Удар с глава на Георги Чиликов. И това беше първият пропуск пред вратата на Колдо Алварес. В петата минута на матча Георги Чиликов беше близо до гола. Още на центрирането на Ивайло Петков. Чиликов закъсня с стотни от секундата и Георги Пеев беше на няколко метра по-вдясно. И за него, за съжаление, нямаше възможност да играе с топката. Все пак за 4-5 минути успяхме да създадем първото голово положение пред вратата на Андора. Това е добър атестат. Очакваме, разбира се, и един ранен гол, който да успокои матча, да помогне на футболистите на Пламен Марков. В тази вечер на днешния ден. Ето го Пламен. С две победи в своята кариера, откакто пое националния отбор, но то какви в важните двобои в европейските квалификации. Диалог между рефера Ричардс и защитникът на Андора Хули Фернандес. Бързо извинение с Мартин Петров и играта беше подновена. Росен Кирилов отдясно към Кишишев. Но успя да намери Янкович. Грамотна игра от средата на терена от страна на гостите, които обаче все пак загубиха. И отново трябва да се организираме за атака. Балъков, както и в матча срещу Хърватия, капитанът на българите играе от по-задна позиция.
беше тактическият ход, който изненада Ото Барич. В двубоя в събота даде сериозен резултат. Пета минута. От двубоя изтече България Андора 0 на 0. И едно положение за откриване на резултата имаше Георги Чиликов. За нападателя на Левски този двубой е изключително важен. Да се появи като резерва в мача срещу Хърватия. Направи два пропуска през втората част. Аз лично съм убеден, че в този мач именно Чиликов ще докаже своите реализаторски умения. Много трудно е, разбира се, за всеки по-неопитен футболист да навлиза в представителния тим. Чиликов днес едва за трети път на терена с националната фланелка. Янкович не успя да се добере до топката. И тя отиде право в ръцете на вратаря Колдо Алварес. Ивайло Петков. Стинан Петров. Отново със самочувствие и въщина разиграват нашите. Ито за момент не може да се разколебаем кой е по-стойностният тим на терена. Сега отдясно. Кишишев през Георги Пев. Какво ще измисли Пев? Топка за Стинан Петров. Той върна по-назад към Зоран Янкович, но Янкович просто не успя да отправи удар. Беше му попречено от играч на Андора. Добра атака отново, въпреки че липсваше завършващия момент. В подобни двобоя наистина. В определени моменти на човек му идва да направи нещо от яд. Виждаш, че държиш нещата здраво в своя ръце и въпреки всичко не се умяваш да се разпишеш. Далечен удар сега на Емилиано Гонсалес в аут. 33 годишен е Гонсалес. Повечето от футболистите на Андора са на здрава възраст за футбола. 29 години е средната възраст на тима. Гонсалес е на 33. Футболист номер 4 Роберто Хонас е на 35 години. Мартин Петров загуби от Оскар Сонежи. Стилян Петров надясно към Кишишев. Кирилов. Започнахме с типичните разигравания. Вече владеем. Нищо, цял матч абсолютно еднообразно поведение на андорците. И точно заради това най-много трябва да съжаляваме за това напрежение, което се създаде. Кишишев трябва да върне сега на Здравко. Иначе веднага го притисна Фернандо Силва. И Ивайло Петков към Светло Петров. Чиликов беше задържан. Нарушение, което веднага арбитърът от Тос Ричард забеляза. 90-та минута на матча. България Андора 2 на 1. Кишишев към Стинян Петров. Пажин. Трябва да стигне топката най-после до нашите нападатели. Светлю Петров и за Георги Иванов е невъзможно да отиграе. Колкото и да ми е некомфортно, поглежда към четвъртия съдя ми се иска да покаже по-малко продължение. Просто голът на Антони Рима в 80-та минута падна като гръм от ясно небе и ни кара да треперим. Две минути добавено време. Трябва съвсем хладнокръвно да доиграем тези вече по-малко 120 секунди. Пажин към Стинян Петров. Отново Пажин.
топка надясно към Кишишев, но не се умяваме да направим дори и една атака в последните 5 минути. Ивал Петков сега търси напред Георги Пеев, но той ще му трябва просто крила, за да догони топката. Напрежение и за Пламен Марков в самия край. Още минута ни трябва, за да сме сигурни, че печелим този двубой. Трите точки срещу Андора са повече от задължителни. Нарушение извършиха гостите. Пажин към Ивайло Петков. Георги Пеев. Беше спрян непозволено. Пек свободен удар за България ще бъде това. И със сигурност, вероятно, последният момент в матча, който би ни позволил да стигнем до трето попадение. По-важното е, че според мен тази половин минута от добавеното време, което остава, ще измине. Ивайло Петков за топката. 4-5 вече наши футболисти в наказателното поле. Да видим Ивайло Петков, Георги Иванов удар с глава, но вдигнат флаг на старишния съдия за засада. Няма да можем да стигнем до третия гол. И най-вероятно Кери Ричардс от Уелс ще даде край на матча, след като топката бъде вкарана в игра. Поглежда своят часовник. Не е хубаво, че той става герой за нас в самия край. Но така не се иска да свири за последен път. Ето, че това вече е факт. Побеждаваме Андора с 2-1. Задължителен успех срещу аутсайдер в нашата група, който обаче дойде доста трудно, най-вече заради последните десетина минути. Георги Чиликов откри резултата в 37-та минута. Красимир Балоков в 58-та покачи на 2-0. Антони Лима в 80-та върна един гол за Андора и ни накара да изтръпнем. Следващият матч е срещу Естония на 2 април. До тогава ще стискаме палци на нашите в техните клубове, където също ги чакат сериозни изяви. Сега към студиото с Петър Василев, Емил Костадинов и Цанко Цветанов. Очаквайте и още интервюта от писата. Каменица. Официален спонсор на националния отбор по футбол. Господин Марков, очаквана, заслужена, но доста трудна победа. Защо се получи така накрая? Аз не мисля, че е трудна. Това е ваше мнение. Напротив, смятам, че стана един матч, в който през цялото време ние доминирахме в игрово отношение. Създадохме и доста положение, което за съжаление изпуснахме, докато в защитата допуснахме две грешки за целия матч, едната от които са на гол. Като цяло доволен ли сте от представянето на българите? Нямам никакви причини да бъда недоволен, тъй като прибавихме нови 3 точки към отбора. Разбира се, получихме един гол, неочакван за нас, прямо показаното на терена, но в футбола има и такива мачове и такива голове. Благодаря. И така България на върха с максимален актив от 9 точки след 3 мача, макар последните 3 от този актив да бяха най-трудните. Съвсем накратко, Емо, тежък матч в крайна сметка. От 69-та година такъв резултат срещу аутсайдер не е регистриран у нас. Точно това говорихме, че няма вече аутсайдери. Вижте какво, първо искам да честитя победата на всички. И както на зрители, така и на самите футболисти и тренерското ръководство. Най-важното е, че взехме 3 точки и не можем да... Аз лично не мога да съда никой за тази така горе-долу слаба игра. Цанко, къде дойдоха бедите, защото зрителите чакаха шоу, а се превърна един труден мач на проекта. И до 2-0, до излизането на Краси Бълков, като че ли нещата бяха наред. Оттам на седне, мисля, че футболистите решиха, че матчът е свършил. И в този гол притесни, може би, най-вече тях.
защото 2-1 срещу Андора. И по-добре сигурно накрая, отколкото излишни атракции. Гостуване на Естония и следващото изпитание. Ще видим тази вечер как ще свърши двобой Естония и Белгия. И може би този ще бъде възловия матч, ключовия матч за нашето класиране като първи в групата. Очакваш ли естонците да направят нещо тази вечер срещу червените дяволица? Защото вече следиме и развитието на останалите срещи. То всичко е възможно в футбол. Ти видя, ни очаквахме лесен матч срещу Андора, да има 2-1. Така че защо не? Аз мисля, че Естония не се чака толкова лоши. Сега, какво е нужно на отбора сега? Ще имаме една контрола до нова година. Нужно е според мен спокойствие и най-вече всички футболисти, треньорът да може да разчита на всички футболисти, защото последно време има доста контузия, това не е хубаво. Свършиха официалните матчове с победа, 9 точки от 3 матча, по-хубаво от това. Като дойде до година време за матча с Естония, тогава ще говорим пак. И накрая за финал, може ли да кажем, че с една и нения крак вече сме в финалите в Португалия 2004-та след този шеметен старт в групата? Да, определено. Аз мисля, че вече сме с единия крак в европейската група. Няма да е лесно. Има още тежки мачове до края. А трудното не мислиш ли, че вече е зад гърба? Не. Аз мисля, че сега е по-трудното да сме в ролята на фаворити, защото ние сме фаворити в нашата група. До сега бяхме, може би, малко подценени, а сега се превръщаме в фаворит. Дано това да не натежи на отбора. Благодаря ви за участието, уважаеми зрители. България фаворит в 8.